Ой, тук долу е! Долу е! Бам! Айде, един удар! Майко мила, гледайте колко неща имаше! О, господи! Здравейте, приятели! Аз съм Любен и добре дошли в Fortnite. Да, отново се завръщам с Fortnite видеята и, както може вече знаете, аз в миналият лайвстрим, който направих и може да видите горе в дясно, си купих Battle Pass за сезон 8 и виждате, че съм си прогресирал доста. В момента съм на тайер 94, съвсем малко остава до стотния и съм изключително доволен. Наистина съм много радостен. Да, може би отнеми една цяла година цялото това пътешествие да стигна тук, докато събера достатъчно V-Bucks и да си купя Battle Pass, но няма никакво значение, тъй като вижте какво става вече. Имам колко? За момента 7 и скоро и 8 скин. Направо нямам думи, вече мога да избирам ето така скин. Мога да го едитна, да му сложа еди какъв си цвят и така и така нататък. Просто на мен ми е лично много забавно, но това, което трябва да ви кажа, че най-добрият скин според мен, най-готиният е ето този банан. Просто вижте го, той е усмихнат. Когато танцува някой танц също, когато ви маха, какво може да искате повече от една игра, освен да ви забавлява, е ето ви го забавлението в най-чистият му вид. Това е банана и той ще бъде моят нов дефолт скин, който ще използвам постоянно, особено в видеата. Но, какво ще правим днес? Днес наистина ще ви покажа как аз обичам да играя вече. Ще пуснем рандом скиновете, който се падне, с него ще играем соло и после ще ви покажа как се развива играта, ако наскоро не сте влизали. Знам, че някои хора вече не играят, но спокойно, в Fortnite постоянно се добавят нови неща. Новия сезон идва само след 10 дни, вече сезон 9. Вие, когато гледате видеото, ще остават около 4 или 3 дни, така че мисля, че сега е времето точно да ви покажа това последно видео. Благодаря ви, че отново сте с мен. Ако харесвате Fortnite, ударете палец нагоре. Нека направо да започваме. Време за забавление в Solo Showdown с новите ми неща. Добре, да имах предвид само соло, не соло шоудаун, какво да направя? Бол Старс вече ми е влязла под кожата. Между другото, може да ми пишете в коментарите дали ходихте на кино и гледахте новият епизод на Отмъстителите. Ето виждате и бекграунд, на който аз печелих. Те се партнират с Fortnite, така че направиха и Gotin Game Mode, който се казва отново Endgame. Мога на него да направя видео, ако желаете, за да бъде за това видео доста по-забавно. Аз няма да ви показвам направо геймплея, примерно 20 минути само една игра. Не, аз ще поиграя малко повече и ще го едитна, така че да видите само готините моменти. Но ние вече влизаме в първата игра и виждате, че ни се падна скина с ето тази жена. Тя, честно казвам, ни прилича като на някаква откривателка, която е била в джунглата, може би. Тъй като ето тази част на картата вече е в джунгла, така че аз някак си им чувствам, че тя винаги оттам някъде идва. Тя се получава на 23-ти тайер, мисля. Доста ранен скин. Нека видим как ще можем сега да се представим с него. Ние започваме и аз мятам обаче да не ходи в джунглата, а направо на снега, така че се видим след малко. Ето това е чадърчето, което вие получавате за победа в сезон 8. То е точно като едно листо от дърво от джунглата, например от някоя палма, може би. Така че изглежда много готино. А ние сега отиваме в Happy Hamlet, едно много приятно място. Няма много хора обичайно. Да видим какъв ще ни бъде и късмета. Ето по този начин можете на мобилно устройство, когато играете Fortnite Mobile, да чупите най-бързо някой покрив, например. Просто се въртете като безумни и по този начин винаги ще идете на едно място. Не знам, аз чрез игра открих, че мога да го правя по този начин най-бързо. О, тук имаме златно SMG, много яко. SMG-та в момента са супер силни, особено, както ви казвам, на мобилно устройство, тъй като много може да спамите с тях. О, тук имаме един приятел, който има топка. Избяга ми. Видимо, никой не отива в Happy Hamlet, така че ще продължаваме нагоре някъде. О, ето тук има човек. Ето човек! О, това е скина за 100-тен тайер, ето я! Не знам как се казваше, Лекси, нещо подобно мисля, че. Но да, скина за 100-тен тайер е точно този. Добре, получихме максимум живот, така че продължаваме напред. О, ето още един! Отново само с SMG-4, защото просто няма смисъл, вие виждате колко лесно се получава. Така, тази помпа ми допада, както и скара му.
Ще вземем и мини шилдовете. Окей, 2 кила. Аз мислех тръгва да напускам Хепи Хамлет. Пък се оказа, че има доста хора тук. Иначе вие виждате и скина, той е доста приятен. Мен ми харесва особено, че има червена коса девойчето. И по този начин, не знам, някакси краси екрана. Ето там има един, който е в топка за хамстери. Къде е изчезнал обаче? А, той може би е напуснал топката, знаете ли? О, не, не, не! Идва един с балон. Сега ще трябва да го нацеля малко по-добре. Опа, оп! Не, не, чакайте, чакайте, ще билдна, аз мога да билдвам вече. Рифна ли се, бе? О, смешник! Как си? Как си, приятелю? Видях той да стана зад дървото. Сега, че не играх най-добре, не играх. Но няма никакво значение, тъй като успяхме да го убием. Тук, разбира се, ще заменя, не ми трябва две помпи. Взимаме Hunting Rifle и продължаваме напред, за жалост. Така и не открих материали. Но вие виждате вече трети кил, това е легендарно SMG. Трябва да ви говори нещо. Така, продължаваме напред и виждате кой скин ми се падна. Това е специалният скин, който получавате, ако завършите 8 пълни седмици от мисии в Fortnite. На Battle Pass-а трябваше ми ще 55 мисии да направите и получавате ето този скин. Той между другото си има и специална негова раница и кирка, но сега аз реших да пусна това кученце, така че ще го караме с него, доста по-мил стана. Няма начин с този лава човек да не отидем на вулкана и вие сега ще видите, много готино място е, аз лично го харесвам, само трябва да внимавате, понеже който първи намери оръжие, абе има си много голямо предимство пред другите, така че ние само трябва да се замислим къде има оръжие и веднага ги убиваме. Сега трябва само... Опа, не, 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 не искаме надолу, вижте, ето така и трябва надолу да ходите, а не нагоре, защото просто няма смисъл, иначе глайдера ви се пуска. Ето ги честовете. В момента е само един ден, но оп, оп, добре, хванах си го. Сега е така, когато скачате, получавате отново глайдър. Така, аз към тук, оу, дулс пистолс. Веднага ги получаваме и тях. Така, учително заинтригувано това яйце в момента. О, този май няма оръжие. А, не, има, има, има на обикновен пистолет. Помислих, че няма оръжие, понеже много време му отне да стрелне първия си удар. Но аз ще положа си мисля, това яйце е много странно. Виждате, има нещо в него. Не съм виждал никакви ликове или каквото и да било. Ще видим. Нещо интересно ще да бъде. О! Сега, къде да се насочим? Хайде, може би ето тук към другото ново място, което, както видите, се нарича Lazy Legon. Доста готино е езерце, където е спрял този кораб. Не знам в следващия сезон дали пиратите ще продължат да съществуват в играта. Но ако продължат, със сигурност този кораб ще направи нещо също. Тук виждате има един, който използва кенана. И да, сега смятам с SMG-то направо да му вляза. Опа, опа, започнах да удрям по самия кенан. Видяхте, не може особено нещо много да направи. Тук се приближава още един... О, не към банана! Не към банана! Аз трябва да пазя банана, той е най-готиният скин в играта. Ето го бананчето. Hello! It's me! Не знам какво прави банана в момента. Май си почива нещо. Оп! Ами да, този май не беше онлайн. Сега какво да правя? Трябва да ги убивам и такива играчи. Окей, той даже май ни гледа в момента. О, тук някой си оставил хувър богдан. Нажалост отново ще трябва да използвам SMG-то. Какво да направя? О, господи, господи, майко мила, вие видяхте ли как ме изигра? Не, това беше направо обидно. Тук се стоеше тази приятелка върху шкафа и аз така и няма видях. О, не, положаваме напред, мен ме е срам. И приятели, ето го, моят любимец банана ни се падна. Тази игра трябва да е по-добра от миналите. За сега имахме два пъти по 3 кила, но умрях по доста тъпи начини. Така че сега с банана трябва да направим някоя победа поне, да видим как ще се представя. А знаете ли кое е най-якото нещо на банана? Че можете да танцувате конга, да се движите ето така напред и просто да си чилвате. И банана на всичкото отгоре се и усмихва. Какво повече искате?
Нямаме често тази къща. Така че надяваме отново за някое отиско SMG и направо да ги бием. Така, помпа за сега. Още бандажи. Хайде де. Не, няма нищо в тази къща. Лош старт. Тъй като видяхте как започнахме, трябва да сменя къщата и да отида към някоя друга, може би ето тази отзад ще ни предложи нещо по-добро. Добре де, имаме шотгън. О, ето го, долу е! Долу е! Бам! Айде, един удар! Майко мила, гледайте колко неща имаше! О, господи, тука не ми харесва как остана отгоре така. Окей, добре, това беше много интересно. Не си представям какво е правил тука долу толкова време, че да събере толкова пък много лут, но все пак аз ще му го открадна без никакъв проблем. Това къде съм, в някакво подземие ли? Господи, не мога повярвам. Искам да ви покажа този пистолет, той е много готин. По принцип вижте какво прави, той прави много деймидж, но вижте какво да се случва при него. Когато стрелнете, отскачате назад. И тази стратегия може да използвате, например, ако сте на по-високо. Ето така, обръщате се, оп, и така падате. Разбира се, трябва да внимавате, да не вземете някакъв fall damage, но може да правите нещо друго готино. Знам, че в момента играя в Fortnite и трябва да побеждавам, но не ми пука. И сега, стоя високо, падам надолу, стрелвам и по този начин не получавам fall damage. Господи. Аз верно ли съм убих по този начин? Това го забървете. Хайде ще положим да играем с банана, защото по принцип не получавате fall damage, ако в последният момент стрелнете, а не да стрелнете по средата. Майко мила. Забравя миналата случка, в която се самоубих, използвайки онзи мега готин пистолет, както ви го представих. И продължаваме напред. Да видим сега отново втори опит с банана. Надявам се на нещо малко по-адекватно. Да видим дали в тази къща ще има чест. Както и да е, ние вече си набави. Той беше в гаража се едно. О, той е дефолтче. Ех, много съжалявам, приятелю. Хайде ще му дам малко шанс. Сега е на един удар. Малко ми е тъжно. Боп. Оп. Да, наложи се. Просто видяхте го тича си такова само дефолтче. Иска явно да се спаси, но винаги има такива трайхардери, които и мен са ме убивали, когато бяга дефолт. Ясно е, то не е заради скина. Просто по някой човек в такава ситуация, че се опитва да избяга, но живота не му позволява. Някой идва към нас, така че трябва бързичко да взема този чест. Оу, той идва тук горе на тавана направо. Ами, аз разбира се, че ще трябва да дойда към него. О, някой удари от още. О! Ето го! О, използва шилд, използва шилд! Значи трябва да го убием. О, добре, той беше близко. Имаме и медкит. Браво, много добре. Получи се точно на време този медкит. Тук обаче някой ще ме бие ли? Не, изчака една секунда! Изчака една секунда, че не е честно иначе. Отзад. Майко мила, колко неща се случват около мен. Що ме е страх направо? Трябва ми тази помпа. Така, ето я помпата. Взимам си добре познатото SMG. И чакай да видим сега къде е тоя приятел. Не така ще построя, за да мога да избягам, защото прекалено много хора ми идват тук вече. Не, няма да може от тази страна. А, ето го! Ау! Ау, това заболя! Виждате, че този знаеш как да играе. Ето го едитва, прави всичко каквото се сети. Еми заслужих си го сега, пробвах да избягам. Да видим, тук има една интересна битка, дали ще може да убие втори човек. Предполагам, че ще може. Но, както и да я видяхте, две игри с банана. Отново общо 3 кила направихме, така че да се местим към четвъртия скин в това видео. Приятели, това ще бъде края на днешно видео, надявам се то да ви е харесало. Ще го разделим на две части и това ще бъде първата част, в която ви показа и геймплей на 3 от моите скинове, а именно на банана, на жената от джунглата, както аз я кръстих, и на огнения човек, който всъщност е специалният скин за сезон 8. В другото видео, което ще следва скоро, ще имам геймплей на останалите скинове, но разбира се, вече
ще включим и ето този последният за 100-тен тайр, а именно Люкс, и с нея ще поиграем, така че да, не забравяйте да се абонирате за канала, за да не изпускате нищо и разбира се да оставите един палец нагоре, ако желаете да продължавам да правя клипчета на Fortnite. Това ще бъде всичко от мен за днес, пожелавам ви един чудесен ден, всичко най-добро!